Качвам се на самолето излита и почва лети ниско. Сега, я какво си мислим? Оня съобщава нещо на английски и гледам всички на тръни седат. И викам, тия пагати страхливите. Това страшно има, самолето лети ниско, а мене ме е страх от високо. Той си лети на ниско. Викам, сигурно да мога да гледаме Америка. Лете, самолето, я дем, пие, мич ми не пука, а уния треперат всички, а ония какво съобщил? Съобщил, че самолето не може излети и му падне. И търси некъде да кацне. И кацна от Детройт. Я викам, бре, на отиване 2 часа и половина, на връщане за 1 час стигнаме от Нью-Йорк. Питам тая до мене, добре, че она знаеше малко руски, викам, ама, що станама? Кацнаме ли? Нью-Йорк? Она вика, но, Детройт. А Нью-Йорк? Проблем самолет. Мале, викам, самолето се развали. Добре, че там ми го каза начин на летището. Ако беше ми го казала горе, ще ме паднеме по-бърже. Па аз ще да направим така миризмата, ще им се ще стане голема работа. Кацнаме си вече там, 4 часа седеме, оттам, айде Весо обратно, като видех, че е същия самолет разваленио. Викам, те той че излетили или ще падне този път. Качих се, аз с голем зор ме качия. Бая... Почти последен се качих, викам, мой излети през това време. Викам, па мога са сменили самолета, оне си приличат, де да знам. Качвам се, отивам на моята седалка и виждам, че е същата, виждам си вестнико там. Мале, викам, те той е същия. Те сега да види, всички се возат и всеки не пие, я трепери. Защото не знам какво чекат отгоре. Дали паче падам или от по-високо, че се изтресе. Час и половина, те така бехте, ама добре, че са бе стиснал, ще свършим някоя работа. Кацнам у Нью-Йорк и този човек дека ме чека 4 часа, колко пъти ме е чекал, толкова пъти се съм закъсневал и вика, Весо, ако тия хора в самолето разберат, че ти си каръко, ще отепат. И ето Весо какво прави накрая. Весо стига до Нью-Йорк, за 8 марта изнася една програма, на 10 трябваше да бъдем в София, отимах турне. И се качих на самолето, в 6 часа Сабалян, българско време, 9 часа вечерта, нью-йоркско време. Качих се в самолето, излетеме, летеме, па беше чисто време, така океана го гледах, защото на връщане имаше много мъгла. Гледах океано, баш по средата на океана, като рече, трес онията самолет, ама чили и чаши, разфърчея с всички, една до мене изпище, а я поне ме е страх, ама я да покажем, че съм мъж, и викам, неспокойно, той така си тресе има.